В София българският патриарх и Софийски митрополит Неофит отслужи тържествен водосвет на бойните знамена и знамената светени пред паметника на незнайния воин. Патриархът отправи молитва Бог да помага на българските войни и в словото се припомни традицията на празника. Армейските знамена бяха поръсани със светена вода. Пази вярата и сърцето им, покрили с благородни желания и намерения съвестите им, закрили и здравето им, всякога им бъди помощник и покровител за спасение. Нека това поръсване с осветената чрез Божията благодат вода на бойните знамена бъде видим знак за Божията помощ и подкрепа към всички вас, които сте посветили живота си в воинското служение народ и родина. Час по-късно президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Росен Плевнелиев прие строя преди началото на военния парад, след което произнесе и слово. Пред столичани и гости на града президентът припомни решенията на последния Конституционен съвет за национална сигурност, когато беше обсъдено състоянието на въоръжените ни сили и призова политиците да вземат отговорни решения за бъдещето на армията. Когато е трудно, народът разчита на армията си, а армията застава зад народа си. Не случайно българската армия винаги е сред най-уважаваните национални институции. Днес е ред на политиците да вземат отговорни решения за бъдещето на въоръжените сили. Около 1000 военнослужащи взеха участие в тържествения парад по повод 6 май, празник на българската армия. Командващ беше командирът на сухопътните войски генерал-майор Андрей Боцев. Традиционно парадът беше открит с прелитане на вертолет Ми-17, който носеше националното знаме. С тържествен марш преминаха и войните на 8-те блока, представители на различните родови войски. След това на площад княз Александър I бяха показани строеви умения на военните духови оркестри и бяха изпълнени традиционни български военни маршове. Точно по обяд, пред президентството стотици хора станаха свидетели на тържествената смяна на гвардейския караул. В него за първи път участие взе и жена гвардеец, ефрейтор Гергана Иванова.